В 9-та година от царуването на император Никифор, същият този Никифор навлязал в България, като желаял, както си мислял, да я унищожи. Българите научили за множеството войска, която водел, и като не могли да му се противопоставят, избягали по планините. А Никифор навлязал и се настанил в резиденцията на първенеца на България по име Крум. И тъй като влязал в резиденцията на Крум, той преровил неговите съкровища и намерил доста богата плячка. В началото на 9 век българската държава бележи подем своето развитие. На ханския престол в Плиска се възкачил нов и амбициозен владетел, когото поколенията ще нарекат Крум Страшни. През 805 година, само 2 лета след като става владетел на все още младата държава, Крум ликвидира окончателно аварския хаганат. Границите на България се простирали на запад до поречието на Тиса и Среден Дунав, днешна източна Унгария, на север стигали до билото на Карпатите, а на изток до Днепър. В пределите на българската държава за първи път и окончателно влязла областта на Средец, днешна София. Разширяването и укрепването на България будило тревоги във византийския двор и реакцията не закъсняла. През май 811 година византийският император Никифор I Геник предприел голям поход в българските земи. Войските му само за 3 дни стигнали столицата Плиска и я превзели. Опожарен бил ханският дворец, строен вероятно от първите български владетели след Аспарух. И докато византийският император ограбвал съкровищата на българския хан и унищожавал столицата му, Крум се подготвял за решителния удар. Той заповядал да преградят старопланинските проходи, за да пресече пътя за завръщане на византийската войска. Съдбовното сражение е станало в нощта на 25 срещу 26 юли, вероятно в теснините на Върбишкия проход по течението на Камчия. Крум помолил мир от Никифора, но Никифор не пожелал да се помири, възгордял се от победата. Поради това Крум разгневен изпратил хора и укрепил входовете и изходите на страната, като ги преградил с дървени укрепления. Проче, като намерили удобен случай, българите нападнали румеите. Като се противопоставяли малко време и като не могли да постигнат нищо, те били жестоко избивани. В същия ден, проче, бил погубен император Никифор в първото сражение, без никой да може да съобщи по какъв начин е погинал. Крум заповядал и натъкнали Никифоровата глава на вила за показ, да помни всеки, че е победил гърците. След това заповядал да я обковат със злато и направил от нея чаша. Когато Крум имал голям пир, пиел от нея вино с българските велможи. Победата на българския хан Крум при Върбишкия проход получила силен отзвук в тогавашна Европа. За това събитие споменават всички по-важни хроники, запазени от онова време. И вниманието не било случайно. Никифор Геник бил вторият византийски император, който в дотогавашната византийска история падал убит на бойното поле. След тази победа България започнала да се издига като първостепенна политическа сила в европейския югоизток. Крум продължил своя победоносен ход към Тракия. За кратко време били превзети Месемврия, днешен Несебър, и Девелт, недалеч от Бургас. През 813 Крум обсадил Константинопол. Разгромът на византийците при Върбишкия проход като историческо събитие имал важно значение в изграждането и на българското национално самосъзнание през Възраждането. В победата на българския хан от преди 10 века, българите от времето на османското робство откривали събитието от своето минало, чрез което поддържали националната си гордост и достоинство.